Изкормено? Спря ми музика. Не да при... Мога пише просто, че е закормено, то явно, че е изкормено. Не пише там без вътрешност, е такова. Ти виж какво пише на име. Изкормено. Изкормено? Изкормено, запетая, бързо заброено. Замразено искам да кажа. Изкормено, бързо Демек, че са му замразено. извадили лайната. Значи коста. И замръзва. Изкормено, той е мъртв. И забързва. Набърж. Да, това е реално това. Изкормено, бързо замразено. Значи още не е успял да умре. Е, забразено е, замразено. Ама те да не се стресират. Е, така голяма... Те са му направили отведе... Бързо като го замръзят. И то не може да се вирят за горгода още. Замразявника, после го е така... Е, така се Сега ще притесняваме пиленцето, не виж? в тренера, че го стои така се го приза. Така, ходи във вижда да имичко ме. Какво си багара, какво знае? Да им бях че оставили перата и баси багара. Това ще може да се прави още най-много 1 милион години преди да еволюира. Стане леденче. Да ми бяхте оставили перата, така и баси студен една майка бага. Скубаното пиленце. А он дед ги е бал всичките. Кое? Разправя някакъв вид с... За някакъв петел не разправя ли виците? Не помня. Може и аз съм, може ми чувал съм нещо такова. Е бил май. И кажи, кой е правил? Забравяха за Бала си, бала доста хора я. Ибали, ще ги ебе, ще ги ебе. Бах, ти лапчета, да ти представя, да, мама. Кой? Ебе ги ебе. Като е баги еба. Се обаждай, ви, не се обаждай. Няма се обаждам, колко няма се обаждам? Аз за това лапче. 9D. Той имаше такъв вид, че го някакъв